Ja to tako te искам. Нека смееш така да влезеш кучер се. Вие ако му го върниш. Не може да го фаним. Оно може да ръжи, ама. Ама трябва да свободно там, трябва да там, нето. Нето ли това? Да там трябва да там трябва да се провежи и да си гледа по-скъмо. Ама това бе. Знам, но къде ги наш колко? А не там. Има тук костуш. Там са си резервати, кои са си резервати. Що 40 вица? Видях на работа какой случай, кара го към мистер Полига. Може да пише. Бъде игра на сайт, всеки... Не бъде игра и то. 4-2 завърши рука. Рекли, трябваше да е плат. Алекс, се ще го давам шедле. Само да не съм право да давам ще един плат. Слушай! Айде бе, каменичанин си. Почне на това и се не дари. Дигай! Това му кондурите само са.